Алекс и Ели са изключително мили и са, бих казал, много лъчезарни. Това усещане в стаята, където се чувстваш желан, където просто ти е приятно да влезеш в самата стая и твоето мнение да бъде чуто. За мен е много приятно, така бих казала. И научавам много нови неща, които не бих могла да науча, например, на друго място или да прочета в Google. Няма да е никак същото. Обстановката, в която провеждаме обученията, за мен е много приятна, защото Алекс и Ели много ни предразполагат, помагат ни. Също и моите съученици доста добре си изиграваме ролите и се учим един от друг, така че обстановката е супер. Обстановката ми е много приятна. С съученици, приятели съм и като цяло се чувствам много добре. Самото понятие медиация за мен е неизвестно и исках вместо да проверя в интернет какво означава, наживо да разбера самия смисъл на понятието и да го прилагам в живота. Идеята е следната. Виждате първия и втория проблем и опитвате да дадете три различни решения. Не е нужно или дори не е удачно всеки сам да каже, айде аз ще направя първото, ти ще направиш второто, аз ще направя третото, защото тогава не е глупава дискусия. Има ли някой, който е сбъркал, вече той иска да разпечата и няма? За мен е изключително важно да взема всичко, което мога от този курс, от този урок. Мисля, че успявам да приложа всичко научено до сега. И ми е изключително интересно как медиаторите, без да се налага спор, решават проблема по един мирен начин, без да трябва някой от страните да отстъпва. Начинът, по който провеждаме обученията, това да влизаме в роли, много лично на мен ми помага наистина да разбера по-задълбочено как да разсъждавам в тези ситуации и е по-раздвижено за нас самите. Просто можем да навлезнем в цялата тази схема на медиаторството. Обучението е от полза за мен. От една страна, защото се уча да запазвам спокойствие, да решавам проблеми и да изслушвам двете страни на проблема и така да бъда емпатичен човек.
Изслушвайки ги, аз се опитах да разбера всички детайли и искането и на двамата мои събеседника. За мен беше изключително важно това да им покажа, че аз не заемам страна. Това е изключително трудно, бих казала, но трябва да покажеш, че ти си човек, на който могат да имат доверие и могат да споделят всичко, своите желания, своите искания и къде биха направили компромис и общо взето да видиш връзката между тези два човека. Значи, какъв друг проблем има, освен различните емоционалността на Ана спрямо рационалността на Давид? Като Давид е по-разумен, както мисля. Добре, само разумен може ли някаква друга думичка, че тя е заредена? Защото разумен е противоположността неразумен, нали? Мисли, действа с мозъка си, не слуша толкова сърцето. По-затруднено финансово положение. Давид като брат да направи ремонтите, които той може да се справи сам. След това останалите ремонти, за които ще бъде нужен майстор, разходите да се разделят 60 на 40, като 60% ще поеме Ана, тъй като... Много ми харесва как върви този курс, наистина много помага за нашето общуване, разширява ни кръгозора, начина на мислене, прави ни определено да сме по-спокойни в много ситуации, може да разсъждаваме трезво, така че от доста голяма полза са тези курсове, които ни се предлагат да участваме. И да, по-лесно ми е, със сигурност ми е по-лесно да го прилагам тези неща и в живота ми като цяло, в училище, покрай роднини, семейство, приятели. Със сигурност ще го практикувам и с моето семейство, когато има спор. И в училище с мои приятели, за да може да не се загуби връзката, а да може да се продължат отношенията.